Йо, хора, днес ще играем на Barry's Prison Run. В тази игра аз съм я играл. Много време съм я играл, отдавна просто реших да направя видео как я играя. И не знам на кой мод в момента да играя. На Easy, на Hard или на Lava. Това е което съм се чудил всеки път, когато съм играл тази игра. За мен Easy ще е най-забавен в това видео, затова ще избера Hard ще е най-забавен мода. И аз съм я минавал доста пъти, защото я играя още както съм си инсталирал Roblox. И да, нека да видим дали на видеото ще се проваля, защото когато реша да записвам се провалям винаги. Но аз мисля, че ще минем, защото играта е easy, дори да сме на hard мод. Аз не знам, защо са нарекли hard мод, дори да е easy играта. Окей. Само цъкаме този бутон. Йо, what up? Окей, може да не е толкова easy. Май сгреших. Моля те. Мини. Окей. Окей. Да, моля да ударя след това нещо. Вот там. Това ще правим. Ние сме прибери вече. И аз умрях на първата секунда. Окей. Не трябваше да се получава така. Бо, защо не мога да цъкаме това? Бе, да са го махнали това. Цъкането на бутона. Hello? Окей. Няма значение. Аз ще бягам просто към стълбите. Не. От кога не може да се качваме тук? Тая игра е направена много гадно от преди. Не знам. Апдейт е. Гале, какъв е тона лазер? Вау, сега ще почвам на ново. Това е най-тъпото. Това е най-тъпия апдейт на игра, за който съм играл. Но, както че ли гледам, че май се провалям. Не са минали още 7 минути. What the fuck? Нека да се представяме, че нищо не се случва, не сте видяли нищо. Всичко си е нормално, сега ще минем. Плиз. Рон. Ще откача. Ще откача. Сега трябва да умирам. Как да ни умра? Окей, бро. Да, вече реклами има в този Roblox. Нека да гледаме реклама. Ако това падне го мина, ще откача. И да, дори нищо не разбира. Да. Нищо не разбирам. Дано това да ни помогне. Моля, това да ми помогне. Какво прави това? Йо. Какво прави? Това какво прави? Омага. Това е истински чит. Омага. Това е истински чит. Добре, тук няма да проработи. Извинете, че гъгня. Малко съм на стена.
Тук не е. Тук... Какво? Това ще го игнорираме. Нека да... What? От кога е така? Окей, няма значение, нека да продължим. Има... Аз съм Тарзан. Аз станах вече Тарзан в Roblox. Я помислих, че ще падна. Окей, много е различна тази игра наскоро. What the? Хард мода никога не е бил такъв. Аз го помня различен. Но нормално е да има апдейти. Страх ме. Моля те. Искам да се махна от тук. Искам да избягам от този затвор. Мразя затвор. Как ме уби? Няма значение. Не. Окей. Мога ли да се кача с... Това е най-големия спидър. Окей. Това е чит. Окей. Хора, това е истински чит. Това нещо трябваше да... Аз си мислех, че това нещо струва робакси, обаче аз просто трябва да гледам една тъпа реклама. То наскоро е така. И да, може би да скоча. Не да се много съм тъп. Много съм тъп. Окей. Тук е спидрана, където трябваше уж да бия бачилката и ставам бърз. Аз тук вече мога да скачам. Аз не мисля, че съм бърз. Носталгия. Аз си спомням, когато играх последния път тази игра. И беше много различно. Буквално много различно от сега. Тя може би е стара игра. Аз я играх през 2023, когато си взех Roblox. Добре, аз искам да взема стопата, искам да отворя това гадно нещо. Може да направим PvP. First person? Така по-добре ли е? Според мен не. Тогава тук има лазер. Хора, напишете кога е бил този апдейта на тази игра, защото може би съм пропуснал нещо. Вау, и паднах. Какво ще стане, ако използваме това? Нищо, просто скачам по-високо. Аз мисля, че само играчите на компютър могат да използват реклами, защото един мой приятел той играе на телефон, а пък братовчет ми играе на таблет. Какъв ми таблет на лаптоп.
И той не може. И си... Сериозно ли па? И той не може да използва реклами. И затова си мисля, че е само за хора с компютри. Какви таблети ми гонят, да знам. Обаче, мисля, че това е макса, който мога да завъртя. Горе също ще има една. Да, ето я. И да, това е макса, само 3 са. Това е максът. Иначе не е толкова променена играта, колкото аз си мислех. Обаче има доста промени в играта, които са някак си хубави. Йо! Не, исках само да пробвам как ще стане с това нещо. Значи трябва да скочиш, когато си на жълтата линия. Йо! Аз мисля, че ще минем играта. Не, моля те, моля те, моля те. Моля... Ще поудея. Ще поудея. Не. Добре, кажи ми. Как мога да побана на лазера точно до тогава, когато ще влезне? Yes! Накрая. Сега ще можеш и да ме оцелиш, готвачо. Ще те наточа с базуката. От кога съм толкова бавен? От кога съм толкова бавен? Тази игра е ужасна. Ще откача. Да го наспаня ли просто? Значи ще било. Значи, не, изчезна ми глайдера. Изчезна ми глайдера, нищо мога да странам тези хора. Ако намери да, защо повечето са в началото? Или си чилват и си чатят на някой левел. Нека да се покатерим по хубавата, чиста стълба с кавички. Като знам колко да им чисто затвора, ще се смия безкрайно. Лазерите са различни и са малко по-трудни. Да, ние сме на хард мод, няма как да не са по-трудни. Добре, помислих, че ще падна. Добре, тук е нормално, само където стъпвам нагоре, а не ето тук долу, защото преди беше ето тук. Един мост имаше. Иначе малка е промяната, само са изместили моста. Това ще паса ли? Да, това ще пасне. Това ще пасне. О, вече сме при боса. Окей. Окей. Нищо тъпо, ще съм. Добре, значи ще се разпална. О! Този ще ме скъса. Този... Знаете ли какво? Ами тук полицай ударя. Скъсам от нерва за това полицай.
В принцип, Бери е вътре. Не ми казва, че аз ще ма кемпи полицая. Не ми казва, да. Ай, сега ще разпаме. Сега ще разпаме. Полицайо, разтувай ме. Полицайо, yes. Еми, аз изчезвам. Да, сега ще ме подгони, нали? Да. Как ме арестува? Няма значение. Вижте ли, виждам, трябва да си пусна ето така. Сега е по-добре. Както виждате, полицаите само ме изнервят. Обаче аз мисля, че ще избягам. Прилично. Омага! Ако може... ето. И сега няма откъде да ми... Олата, аз съм най-простия на света. Аз съм най-простия на света. То си е едно... Слагаме я тук и се катери. Да, ако се покатери на правилната страна. И да, ще разбираш, ще трябва ми един кашон. Ще трябва един кашон. Забравих да говоря. Така. Ние ще избягаме. Нека да не се бавим, защото може би ще ни преследва. Ама както гледам, няма никой при нас. Еми, аз избягах. Това беше изи, най-изи играта, която съм играл. Освен където полицая ме стреляше с въздухата и ме арестуваше. Обаче вече и аз съм полицай. Yes! What? Ракета! Не ми казвай, че мога да избягам с ракетата. Не ми казвайте, че мога да избягам с ракета. Еми аз отивам на Луната или на Марс. Не знам, ще си избера в космоса къде отивам. Чаквайте ме след няколко години, когато се върна от Марс. И надявам се да ви е харесало. И да, ако ви е харесало видеото и искате още Roblox игри, които са малко по-старички или нови, които не съм играл, ударете лайк бутона, абонирайте се с камбанката и чао чао!